момента нямам време да се държа прилично. Кажи какво те прави от другите различно. Кажи сега направо какво ще ми направиш, че утре още да те помня и да не те забравя. И само не започвай с ма аз не съм такава. Не си сега ще станеш и аз не съм остава. Защото както казах, приех те твърде лично и честно. Нямам време да се държа прилично. Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз готов съм на всичко, ти какво ще ми дадеш? Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми дадеш? Сега ще поговоря не с теб, а с твоето тяло, което много преди тебе отдавна е разбрало, че аз съм всичко, за което то отдавна е готово. Да спрем до тук с римите, повтаряме отново. В момента нямам време да се държа прилично, облечена си в бяло, това е добро начало, което ми подсказва, че ще се чувстваме отлично, ако решиш да се държиш ужасно неприлично. Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз готов съм на всичко, ти какво ще ми дадеш? Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми дадеш? Ето моето сърце, ето моята душа.